Здрасти, брат! Пак дойде понеделник, време е за новия епизод на нашата любима нова поредица Backstage, когато ще ни гостува Иван Тишев от Революция Z по-настоящем. Той пък е един млад, талантлив, прогресивен български битмейкър. Разбира се, в началото на всеки епизод аз съм ви обещал да ви срещам отново и отново и отново, докато им ви писне с режисьора на продукцията Румен Русев, който ти може малко насам или... Абе, той е път тук. Разнообразяваш. Добре, нещо да кажеш ли опитно за епизода? Според мен този епизод е един от най-добрите ни. Избрахме доста интересни локации, качихме се на някакви покриви, ходихме в студиото на Иван Тишев, където той си прави музиката. И според мен се получи доста така готино. И само ще допълня, че за мен това е един от най-големите пичове, които съм виждал някога, защото наистина ни третира... Абе, като богове, бе, като професионалисти, въпреки че поне аз не мога да се определя като най-големия такъв винаги. Независимо от това, хора, ако искате да подкрепите моя канал, мърча ми, тениски, кейсове, ето тук излиза драматично, можете да станете също и мой месечен патреон в сайта Patreon с сума близка до вашето сърце от 1 цент до 1000 евро, така колкото така би сърце дава, за да мога да продължа стимулирано нашия труд. 20 въпроса към Иван Тишев от Революция Z. Сега. Здрасти, брат! Днешните 20 въпроса, вашите 20 въпроса ще бъдат към Иван Тишев, познат ви от Революция Z, по-настоящем голям български известен битмейкър, който вече тръгна да отваря, което не е по сценарий, но нищо. Здрасти, брат. Какво става, брат? Нам се те вие. Много ми е драго. Хело на оператора. Че си много гостоприемен. Ами да. Чакай, че бата си ме настъпил тук, че бите направо. Айде, давай. Айде, заповядайте, влизайте в... Ще черпиш ли нещо? Е, момче, ко направим ега ти хубаво тук? 120 квадрата. Е, не е лош. Смисъл, става е. Тая част тук ми е най-любима. Барчето, като идват приятели на гости, и общо тук всички се събираме, хапваме, пиваме и много. Какво пивате? Вадиш ли спирт? Ми, аз не съм много по алкохола, ама имам тук там някои приятели, които обичат да покръкват. Затова си имаш бар в къщи, да? Ама виж как съм се подготвил тук, кафенца, водички, бомбонки. Колко ти дължим за кафето? После ще разбереме след видеото. Казвай какъв беше в гимназията. В гимназията бях на ръба да бъда нърд. В смисъл имах 10 приятели, които си общувах до 12-ти клас буквално. И така, и не беше нещо много интересно. А как беше това с баните? Къпеше ли се? Къпах се редовно. Редовно, да. Редовно. Не беше проблем това. А десен устак? Имах, ама го махнах в 7-ми клас, ако не се върли. Даже баща ми го махна. Той имаше някаква така традиция, че бащата трябва да бръсне първия десен мустак. Мале, аз моля го махнах в 11-ти човек. Така ли? Аз съм бавен пубертет. Ти си бил някъде там, да при мене. Да не ти разправям. Добре, правил ли си били като тинейджър? Не много, в смисъл тия обичайните. Примерно събирали сме се някакви момчета, отиваме да звоним на възрастните хора, да бягаме после по стълбите. Но сега сещам, че едно от най-тъпите неща, които сме правили, крихме се зад блока, спирахме таксита и лъгахме шофьорите, че след малко ще дойдем и ние бягахме някъде из квартала и те седят и чакат бакшишите. Беше много неприятно. Това е гадничко. Гадничко и маршрутки сме спирали така. Спираме маршрутка, отваряме вратата и бягаме. А не си ли мятал презервативи поне с вода или с урина или нещо? Да ти кажа, не. Абе не бях много интересен като тинейджър, честно казвам. Слушах постоянно музика, си ни слушалки, ходих като нормален. А какъв искаш да станеш като малък? Като малък имаше един период, в който много исках да стана братов фотограф и археолог едновременно, което беше много странно. Даже постоянно говорих на нашите, че искам, нали, особено за археолог бях много надъхан, исках да се запиша това да уча. После, в последствие осъзнах, че просто в този период съм бил много голям фен на Спайдермен и на Индиана Джонс. И накрая стана битмейкър. И накрая станах музикант, да. И така, айде отиваме малко на диванчето, да видиш. Малко да създам един дискомфорт. Газарика ма изглежда, бе. Айди, брат, холната ти гарнитура маняк и я чувствам, че струва колкото живота ми. Е, чак пък. Я дръпни, там има на ръчка, ще виж какво ще стане. Малко ще като стане? Ти в модерните кина. Ти обърна играта, бе. Браво. Как си са суперсилите? Искал ли си да имаш някаква суперсила като малък? Е, кой не искал да има суперсила? Нали, повечето хора искат да са Супермен, нали, или Батман. Докато интересното е при мен, че аз като по-малък исках да бъда тоя лилавия печагата от X-Men, дето се телепортира. Сещаш ли, много грозен? Аз се сещам на ноти и разтопен бомбона.
Ами, ти докато го изведеш, брат, какво очакваш на тези температури? Какво ще правиш с тази супер сила да се телепортираш? Къде ще ходиш? Ами... Ще крадеш? Е, що не? В смисъл, може и това да правя, ама идеята, че мога да отидеш на друго място за една секунда, много ми допада. Добре, не, да видим дали ще го използваш само така чисто сърдечно. Еми да видим, ако го получиш. Видях едни купи тук, нещо си тренирал явно, някакви спортове. Не, тия купи са тъни други неща, но спортове, като цяло съм тренирал доста на неща. Футбол, баскетбол, но знаеш какво интересното е, че най-много се задържах на хокей на лед. Стига, бе. Да, човек, 3 години и половина тренирах хокей на лед в Левски, но за съжаление, както не знам хората, предполагам, знаят, хокей е доста скъп спорт и да, разпадна. Но бяха много готини години. И не стана. Да. Крал ли си нещо като дете? Дали съм крал? Да, нещо. Като малък, да, спомням си, че са си ни приятели от училищната лавка, понеже, не знам, ти сигурно си спомняш, имал си, бил, кога си в лавка, нали? Училищната лавка. Дъвките винаги седяха и така до прозорчето, където си даш, нали, там плащаш и... Аз като дете стоях гладен, брат, и въобще така не съм ходил по лавки, да. Що и какво крал си дъвки? Еми да, брат, смисъл, докато продавачката отива да направи някакво кафе, ние си имал приятел, взехме по над две дъвки и... Ма не са ти дърпали ушите никак. Никак. Е, ти пак сега за дъвка голяма работа. Айде води някъде другаде, видях ти диваните, къде добре, ще ни водиш? Предлагам ти отиме на тавана, човек, горе на покрива. Имаш и покрив? Брутално. Ще изкепиш много. Няма какво стане. Айде, слава. Айде, брат. Нагоре айде. Към покрива. Ще се изкепиш много, има много яка гледка. Добре. Имаш ли любими филми, сериали? Имам между другото. Кефя се много, аз съм си олдскул и се кефя много на Матрицата. Цялата трилога ми е любима. Ага. Кръстника също. И много любим филм. А от сериалите? От сериалите... Революция Z. Не думай, човек, не думай. Аре да излизаме. То аре, трябва да стане дума и за Революция Z. Аре, брат. Ами добре, кой написа музиката, бе? Много я харесвам. Ами много, доста хора участваха в целия процес, но така най-популярните песни аз искам. Я написа един много талантлив композитор. Той, за съжаление, почина преди няколко дни. Александър Тодоров се казваше и всъщност той написа Аз искам песента, която много хубава песен. Стана емблематична ми за това, за групата. Безспорно е бил талантлив. Сега какво правим тук, момче? Ами качваме се брат нагоре, малко е по-екстремно, но вие се справите, аз не се съмнявам във вас. Само да ти кажа, нашата продукция не е осигурила за страховки за живота. Нищо, аз ще те застраховам. А сега това оператор как се качва с тази, не знам. Режисьор. Добре, дай да видим сега. Айде нагоре да се качим. Абе, ще има ли продължение Революция Z? Ами, качи се горе, ще ти кажа. Ай, ще ми кажеш. Защото да не знам, ако направите нещо 10 години по-късно и всеки, примерно един е успял, другия на борсата по труда, третия примерно със 7 брака зад гърба си, нещо такова. Айде, напред. Много е добро. А, не е зле. И копитото се вижда там. Да, кулата. Като в Холивуд. От всякъде. И какво сега? Пробвал ли си някой път шезлонг да бутнеш тук от дупката? Някой надуваем басейн? Ами виж, интересното, че аз живея тук от 3 години и тук последния месец се замислих, че мога да се кача на покрива и не е лоша идея това, между. Ще изкарам един надуваем басейн тия дни. А твоите съседи, гледам нещо, разпалват ли, лагерен огън ли е това? Кво е това? Да отидем да ги видим какво правят. Ти ме мали, глеко става, пушат си. От всякъде. Замърсяват природата. Това е Софийски квартал, да, бе. Значи... Това ти кажа. Добре, поддържаш ли връзка с някой от революцията? Не те попитах. Поддържам, да. Всъщност аз и по време на снимки и след снимки до ден днешен бях и останах най-близък с барабаниста Иван Иванов, по-известен, нали, за хората като Фипо. Да. С него си поддържаме от време контакти, но тук последната една година малко и с него се разпиляхме, защото, нали знаеш, човек тръгва в една посока, другия тръгва в трета посока и малко се разпиляхме. Подбор. Да, така е. Така е. Любим момент от снимачната площадка? Любим момент? Бих казал, че целият сериал ми беше за мен любим момент, но ето сега ще кажа, даже с Ванката много често ни се е случило, примерно да се провокираме по време на снимки, като има, нали, близък, сега хората назад, ама като има близък план на някой от актьорите, нали, партньора му... И подаваш текст. Подавам текст и да. Партньора е зад камера и много често е случило да му правя смешки, да се опитам да го размивам. Гол не си се явява нещо да подхвърлиш? Не, имало е подобни неща. На ръба бяхме, да. Беше много фан. Кое е най-непрофесионалното нещо, което си правил? Хубав въпрос. Най-непрофесионалното нещо, според мен е... Имаш един период по време на снимки, по време на снимките на сериала, в който няколко пъти ми случва да отида на терен без да си знам текста. И това цялото нещо се породи от факта, че
нали, сега някакво се лъжаме на Революция Z, бяхме, може би, наречи, така наречените първи инфлуенсъри, нали, първите идоли на децата, нали, хора, на които децата се възхищаваха и, и цялата, целият този интерес, цялата, цялото това внимание, което изведнъж се сблъскахме. И се почувствам много голям. Да, на 17-18 години се сблъскахме с цялото това нещо и изведнъж си казах, аз съм много голям газар, няма си уча текста, ще отиде, ще го прочета 5 минути преди снимки и нали, ще съм голямата работа. Впоследствие разбрах, че това е супер непрофесионално и че човек трябва да е винаги подготвен. А режисьора в тези случаи един зад врата, не ти ли удреш? Ами имаше много неприятни моменти с режисьорите поради тази причина, ама както да е, бързо минаха. Я си покажи очите. Ти ако мога да ги изкараш още. Колко пъти на ден те питат, слещи ли си? Между другото, почти всеки път, като се запознавам с някой, ще ги сложа много съжалявам за хората, просто като са пет човек. Не, но наистина хората са светли, че имат непоносимост към така рязка светлина. Но да, случва се, ама... Като ти сложиш ли лещи, брат, ще станеш съвсем като наркоман. Стан, да, брат, като вампир от всякъде. Айде, води някъде, някъде другаде. Ами, студио чакме, кой да отидем. Еми, пичове, добре още в студио Бъстър. Това е място, където прекарвам много голяма част от времето си последните 6 месеца. Ма, никак не е лошо, ти кажа. Много артистично, много предмети. Ами да, все пак и студио и тук искам да естествено да кажа, че имам голямото удоволствие и възможността да работя с големия Бате Пешо. Шаут към Бате Пешо. Браво за Бате Пешо. А Бате Пешо защо има нужда от дрелка в студиото, от тротинетка? Има... А! От столче. Някакво столче, втора световна, първа световна. Какво става тук е? Ви сега, брат, така ще ти кажа. Всичките ти неща, които ги виждаш в студиото, това всичкото е за наш огромен комфорт, докато работим. Комфорт това. С дрелка. Има логика. Обичаш ли картофи, бе? Картофи, обожавам картофи, брат. Аз съм вегетарианец и доста от нещата, които ям, картофа влиза като продукт, така че обожавам. Има нещо дяволично в тебе, нещо мислиш, нечисто. Не. Тея хора, дето са вегетарианци и вегани, много ме плашат. Не съм веган, вегетарианец съм. Но съм така вече от 10 години човек. Чувствал ли си се самотен? Самотен? Да, всички сме се чувствали самотни. Няма човек, който не се чувства самотен, спорен или спорен лъже. Но тази разлика, че последните няколко години, когато се почувствам самотен, някакси същото време се чувствам пък и много креативен и много ми помага при създаването на музика. Така че не е най-приятните чувства, но в последното време го обръщам в плюс. Абсолютно мога, да подкрепям, братле. Абсолютно подкрепям. Радвам се. А Македония българска ли е? Това ми е любимия въпрос от днешните. Просто много ми е на сърце. О, брат, един експертен анализ от професор от БАН, като... Да. Не знам, човек, не знам какво да отговоря. Според мен 2020 година е малко странно да се говори постоянно за такива разделения между държави. В крайна сметка всички сме хора на тази планета и колкото повече не се разделяме и ограничаваме по този начин, толкова според мен по-добре ще се случат нещата глобално. Според мен, маняк ти, ако беше роден в Македония, щеше да се казваш Иван Четишевски. Известният битмейкър, композитор, музикант. Да, Тишевски. Добре, айде показвай нататък. Има ли нещо любопитно? Еми има доста любопитни неща. И кога реши да правиш музика? Всъщност с композиране и аранжимент се занимавам от последните 2 години и половина, което всъщност не е чак толкова много. Да, но май се справям добре. Като музикант? Като музикант и че се занимавам от 2 години, глупости, от 11 годишен, което вече към 15 години. 15 години си почвам излагациите, точно и аз тогава съм започнал с тия работи. Не, знаеш какво интересното е, че всъщност как реших да се занимавам с музика? Как реши да се занимаваш с музика? Ами сега ще ти кажа, бях 6-ти клас, и вече всички мои приятели почнаха, нали, да кандидатстват с някакви математически гимназии работи. Аз не исках да уча математика, разбираш. Не знаех какво исках да правя с живота си. И тогава се замислих, че нищо, което ме кефи, е музиката, разбираш. Да. И се записах на уроци по китара, кандидатствах музикалното, приехам и така се завъртяха нещата. Никога не съм си представил, че занимавам с това нещо. И в твоето настояще се появява едно име. Името на МОТРФ. Правите много приятни неща. Откровено казвам и хората благодаря питат ти, как стана тази химия между вас. Много, как да кажа, между другото ние съвсем размесваше от 2018. Цялата музика, която хората чуват, става от разстояние. И ситуацията беше следната. Бях в студиото, получих, Емо ми писа в Инстаграм, брат, искам да правим нещо, правят ми се регетони. Между другото, точно както аз ти писах. Да, за да, това, което се случва в момента. Точно така. Писам и викам, добре, брат, че ти прата след някакво време, след някакво дена нещо да чуеш дали ще изкефи. Този, че се изкефи брутално, после ми върна вокалите на всъщност на само за мен на първото ми парче. Аз бях потресен колко яко звучи. И впоследствие осъзнахме, че имаме много еднакъв вкус за правене на музика. После дойде Дон Омар, регетончето, лекичко. И сега те първа идват още много газари.
Прекрасно, прекрасно. Аз много харесвам такава лекичка музика, определено. Това ни беше идеята, да ти е газарско, докато го слушаш и да ти, нали, да не е толкова натоварващо по някакъв начин. Кажи, така за финал, най-добрият си бит съвет. Бит съвет, по-скоро... Бит съвет. По-скоро бих казал интересен микс. Ага. Съвет. Ага, ага. Въпреки, че все още не се чувствам на нивото, което бих дал съвети, ага. Но хората, които занимават с музика, сега ще го оценят това. Винаги баса трябва да ви е в моно. Мисля, че е достатъчно. Много хора сигурно няма да разберат за какво говоря, но хората... Кое му е достатъчното? Ти на някакъв патагонски ми говориш. Хората, които... Събаса трябва да е в моно. Да, това е. Това бяха 20-те въпроса. Затруднихме ли те? Не, брат, беше много приятно, супер свежи сте и благодаря, че ме покани да участвам в тази поредица. За мен е чест също и между другото, въобще не сме толкова изрежисирани. Лекичко! Аз така мисля, в смисъл... Ма става естествено, мамка му. Стана ни естествено и според мен хората ще го оценят. Голем си. Брат. Добре, продължаваме напред. Много е странно обаче това, което каза Иван Тишев, че той е един от първите български инфлуенсъри. Това всъщност наистина е така и аз много добре помня, когато Революция Z излизаше, аз бях актьор в... студент! Не съм бил актьор, студент в надпис и наистина, когато го видях на екрана, въобще не ми беше симпатичен. Ама това е... наистина егото ми беше намачкано от това нещо. Си викам, той е бездарник, къв е той там, как може да е там, защо аз не съм там и така нататък. Човек, разбира се, озрява и осъзнава, че всичко в живота му се случва тогава, когато трябва. Това беше от нас, приятели. Благодаря ви, че гледахте третия епизод на поредицата Backstage. Ако това ви е харесало, цъкнете един сабскрайб за YouTube канала Чеф. Цъкнете един сабскрайб за YouTube канала на Румен. Включително, следващия път, гост ще ни бъде Филип Лазаров Бричка. Друг епохален човек, който въобще не съм очаквал да се отнесе толкова готино с нас, да ни обърне толкова хубаво персонално внимание. Понеделник в 5 часа вие ще го видите, както отговаряше на вашите 20 най-адекватни и най-любопитни въпроса. Така че аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, блог Чефо, етаж Чефо, апартамент Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Супер! Ай кажи го и ти веднъж, момче! Ай кажи го! Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Браво! Голям си! Ай. Остави малко повече разстояние отгоре. Има ли? Има. We'll be right back.